Тихото Иван Вазов, част първа, глава 20, Безпокойство. Бурни облаци се явиха прочи над Огняновата глава, но той почти нищо не подозираше. Шестмесечното му безбедно стояне в бяла черква беше усилило самоувереността му до безгрижност, силно погълнат от залиси и съвсем от друго естество, не му малко време му оставаше да мисли за тая дреболия личната безопасност. От всички чувства страхът беше най-малко развит от него. Приторите при това и чувствата му към Марата, светлоцветната призма, през която гледаше света. Впрочем, той сега не беше съвсем спокоен, защото като излязоха из кафенето, той каза на доктора: «А как мислиш, в течовото заплашване има ли нещо сериозно?» Тевчов има съп на тебе и да можеш да ти стори зло, какъвто е мазник, той щеше да го направи до сега. Той не би си задоволил с интриги. А този Мунчо, какво значат тия негови комедии? Мене хвана да ми издува. Докторът се изсмя. Не ставай, дете. Да, това не заслужава внимание, но Стефчов да не би да знае нещо. Какво може да знае той? Верно, Хаджия Ировоама му е поснала пак някоя муха за нас. Ти знаеш, че тая бъприца без глупави измислици не може да мине един час. Не, тя опасна вещица и тя може да подуши онова, което друг трябва да види или чуй. Тя е и менторът на Стефчова, както тиранът на Рада. Тя беше познала, помниш, за тебе, че си шпионин, аз ти казвам, че само братви. Но тя беше казала за тебе друго вярно. Впрочем, не и по-идат от ръки женските сплетни. Да, ти знаеш ли, Стефчов ще се годява утре. На доктора се поизмени лицето. За Лалка? За нея. Оде знаеш? Рада се научила. Хаджи Ровоама е предумницата, естествено. Годежници са Хаджи Смион. Той е вездесъщи хамелеони алафрангата. Докторът не можа да скрие вълнението си. Той ускори стъпките си. Огнянов го погледна зачуден. Ти ми не беше казал, докторе, че сърцето ти не било свободно. Аз обичам Лала, отговори мрачно Соколов. Тя знае. И тя ме обича, или по-добре пой се нрява от Стефчова. Да има у нея по-дълбоко чувство, не вярвам. И неволно червенина излезе по лицето на доктора. Ех, за твое щастие или нещастие, то е по-дълбоко, отколкото мислиш, байно. Аз знам това добре, каза Огнянов, като гледаше съчувствено приятеля си. Ти знаеш, попита докторът за червен. Отрада ти знаеш, че те са приятелки. Лалка изказва душата си. Ти нито знаеш колко сълзи е проляла, когато те откараха за къи, каква радост е била, когато са те освободили. Рада всичко това е видяла. Невинно дете, каза докторът глух. Ще го убият, ако я дадат на тугова. Защо не я поиска до сега? Попита Огнянов със съчувствие. Докторът го погледна очудено. Та ти нема, не знаеш, че баща и не иска да ме види. Откръдни я тогава. Сега, когато готвим въстани, то може да избухне подир 2 години, а може и утре, кой знае. Такива мътни времена нито искам да мисля за женене и после грехота ще бъде да увлека това момиче в нещастие. Това е право, издума замислено Огнянов. Същата мисъл спира и мене да се венчая за Рада. С това бих я отървала от тая прелестна сирота, от толкова слути огорчение бих я направил щастлива. Тя заслужава да е щастлива. Прелестно сърце, брате мой. Но тя се убива сега, тя си свързала съдбата с мене, бедната. Облаци минаха по Огняновото чело. Докторът не си даваше добре сметка за чувството, което изпитваше към Лалка. Той невярно каза, че в тия мътни времена не се решава да я вземе. Истинската любов не знае премежди и прегради. Той усещаше наистина нещо като любов към Юрдановата щерка, но това чувство беше още твърде слабо. То не беше страст, а симпатия случайна и без дълбок корен. Темпераментът му и разсеяният му весел живот го правеха неспособен за силна привързаност към един предмет само. Сърцето му се делеше и между Бейовицата, ако слушаме Малвата, и Клеопатра и Лалка, и Революцията, и кой знае още какво. Но сега потир съобщението на Огнянова и за Лалкилната привързаност, което сладко и дълбоко погадаличка неговото самолюбие и за нещастието, което застрашаваше Лалка, сърцето му се сви от ненадейна скръп и мъка. Стори му се, че той е бил всякога влюбен в Лалка и че не би могъл да живее без нея. Може би в него се пробуди егоизмът, дълбоко вроден в човешката натура. Може би искрена пламена страст заговори в него.
Но той страшно биде смазан от мисълта, че лалка завинаги ще бъде изгубена за него. Как да се отложи тая годявка? Как да се унищожи този съперник? Как да се спаси лалка? Тия вътрешни въпроси се изобразиха твърде ясно по посърналото и мрачно сега лице на Соколова. Абонирайте се за канала, като натиснете червения бутон вдясно. Абонирай се! Безплатно е! Огнянов го разбра, мъката на доктора и съдбата на лалка извикаха силно участие в него. Аз той краста ще иде да го викам на дуел, трябва да го убия, и инак той ще убива други, пламна Огнянов внезапно. Двамата приятели повървяха мрачно. Огнянов се спря с решителен вид. Искаш ли да ида да му кажа да си наляга парцалите и да му ударя плесница сред кафенето? Той ще я преглътни, както и другите. Той е човек безочлив, па това няма да помогне. Ще го опозоря поне. Пред Юрдана Диамандиев плесница не опозорява. Пред момичето то ще чуи. Лалка я не питат, пък тя благоговее пред волята на баща си, отговори докторът меланхолически и подаде ръката си. Отиваш си? Е, до вечера ще идим у поп стари. Не ми се ще, иди сам. Не, трябва да идим. Дадохме дума. Поп стари е недодяла на глава, но честно сърце. Па и там може да намислим нещо. Добре, ще те чакам у дома тогава. И приятелите се разделиха. Огнянов отиде в училището, в учителската стая намери само Мердевенджиева, дълбоко зачетен в една турска книга. Огнянов го не поздрави. Той усещаше още от начало някакво противно чувство при вида на този момък, под една ръка с псалтикията, по друга с иншата, два атестата съмнителни за развитието на мозъка. Писмото му до Рада пък превърна това на разположение в отвращение към Салта, който порасте при виждането неговото лакействуване пред Стефчова. Огнянов се разхлъщаше живо и стаята, като пухаше големи облаци дим от цигарето си, занят от разговора си с доктора, без да обръща внимание на пътичното и заспало лице на Псалта, наведено над книгата. Внезапно зърна на масата новия брой вестник Дунав, едничкия лист, който се приемаше в града от Мердевенджиева за турските му стълпове. Той хвърли разсеян поглед на българските и когато щеше да го захвърли, вниманието му се спря на едно заглавие с едри букви. Той прочете по парен следующото. Избягване на заточеник из Дярбекирската крепост. Иван Кръличът от Видин, Дунавска област. На 28 години, висок ръст, черни очи, къдрева коса, мургав цвят на лицето, за участие в смутовете на 1868 година, осъден на вечно заточение, Ярбекирската твърдина, избягнал от нея през марта, настоящата година, влязал пак в държавата на негово императорско величество, дири се от властите, на които са дадени нужни указания за това. Верните царски поданици се задължават прочие под страх на строго наказание за преслушание да обаждат или предават казани избягнал престъпник, щом го познаят. Незаконната власт за да възприеме достойното си наказание според справедливите императорски закони. При всичката сила на волята си, Огнянов не може да се удържи спокоен при този чужди човек. Лицето му се измени, устните му пребледняха. Изненадата беше много неочаквана. Той хвърли бърз поглед към Мердевенджиева. Псалтът се в прежното неподвижно положение стоеше над книгата. Вероятно той нищо не забележи от вълненията на Огнянов, а надали е обърнал внимание и на членчето, само по себе си безинтересно. При тия успокоителни предложения Огнянов се възвърна малко хладнокръвието. Първата му мисъл беше да унищожи той опасен протогер. Той пресили отвръщението си против Псалта и се унизи да заговори с него. «Пай, Мердевенджиев», каза той спокойно, «чели ли сте вестника? Остави ми го да го прегледам у себе си. Хрониката му е много любопитна». «Не съм, но вземете го», отговори Псалтът лениво и продължи пак четмото си. Огненов излезе със зловещия Дунав, единствения брой, който се приемаше в Бяла черква.